Здравейте хора, аз съм Сами 2712 и сега ще... чакайте, тук ми се показват разни съобщения. И значи, сега като в миналия клип мисля да направя по един чалендж, обаче този път само с Пеки. Пеки и едно такова. Окей, финишнах сега. И атак! Хело! Ти с Пеки ли атакваш? Направи атака с холгове. С холгове вече съм прав. Може ли? Значи пеките справят се добре. Чакай, тия ги стрелят ясно. Сега разбрах. Тези са много силни. Да. Сега им е целя. Фак. Уби ми пеката, уби ги. Фак. Вече ги убиха. Те са много силни и са много ценни. Колко си е направил защита само от тях. Ама гъй, той ми изби всичките пеки, брат. Трябваше отвънка да атакнеш. Окей. Давай сега пускай тия отвънка. Не, брат, аз съм казал без герой. Айде убиха и последната пека. Ще почвам с другата. Мисля сега да се апгрейдна майнера. И ще направим само с него. Само майнери. Айде да нападат Барбелиан Кинга, Барбелиан... Имам шестица. Хората съм по-ръки, Пеки! Окей, знаем това. Аз съм чао! Чакай, Аз ще само с майнери. Що? Що акаш? Що пръдно е? Омагле! Те са мъртви вече. Заравят се и почват отново. Заравям се, почвам отново. Човек... Няма говоря, убиват ги само за един удар. Човек... Как се скриха? Мръсните кученца. С златни лопати. Направите бате и бихме ги с майнери. Бихме, защото пускаме куйначър. И не пуснахме куйначър, ей. Да не мислиш, че съм проска тебе. Значи, айде сега. Уичове, само уичове. Не, ще ти пъгни телефона. Не, нямам им. Я да се донетна. Чакай. Да видим. Искам да донетна, ма. Жено, айде бе. Стилето на армия. Жено, айде де. Не, ама ей, то се ей тук ще го атакне. Показва?
Ето, тук го атаквам. Вече умря, бе. Кой го свърши са ме ног на Clash of Lights? What the hell? Нали залагите? Гледай колко са. Не, турнамент. Стария ми дет. Нищо не виждам, защото съм сляп. Добре, бъди сляп, много ще ме. Браво да те фор, сляп си. Сляп като бабичка. Ай, скелета да армито разруши бутър. Майнер. Снимах по я клип. Уизър. Снямам го, бе, снямам го. Уизър, ай, О, е. Боже, а че това скелет ще препрати играта, той я хейтва. Скелета да арми. Скелета да арми, кола се Това не е една скелетна армия. Колко скелетна армия са? 50. 100? 94 лъча, всеки пуска по 4 скелета. По 10 скелет ще пуска. Да, или ма? Окей. Ще апгрейдна. Към си. Някой ще ми донетни или искаш на тебе да донетни? Сега гледайте как се донетва на Сами. Само да пусне реквест. Пускай. Гледайте как се реквест на Сами. 5 дракона и айде. Само един не го може. Това и един полгайда. Готово. Така се донетва на Сами. Всъщност, като каза дракони, може да сега ще направя... Гледа скоро много дракони имам целия ми лагер да пълен само с дракони. Окей? Искам да бия. Нека направим един сам... Ще бия гоблините. Ще бия гоблини, драгънс. Омага, колко е дефенса има? Кой ме донетна, бе? Какво са ми донетнали? Мамка му, защото тук гадни неща. Мамка му, айде! Господин Гледан глава. Са, дракони! Кой иска да види най-смешната битка на света? Аз се знам, аз помогявам тук. Чакай малко, Искам не! аз! На това искам само лайер дефенса да му унищожа. Айде, бе! Дефенсите! Плиз! Баце! Браво, дефенса! Удрай! Destroy it! Окей, и вече... It's time for that dragons. Това е проблем. Сами понеси с най-смешната ми битка, моля! Ти понеси ми пиенда. Моля. Кое? Стария ми те гледай коса. Била дракони. Гледай! О, бия го. Виж коби. Сами, я виж коби. Гледай ти! Моля, Алекс, сами гледам моето. Тук ми беше прицакането. Геса най-смешното. Гледай сега, тук идва опасността. Гледай. И стана глич. Гледайте да и тука, когато е писте майнер. Видяхте ли айс... Бихме го нашия. Ето го! Онова глича! Гледайте. Видяхте ли, изкочи по-надалеч отколко се трябва! Изкочи откъде? По-надалеч отколко се трябва. Интересинг. Окей. Майка ти. Време за битка. Голем. Чакай, той не се вижда. Така се прави. Сергей, това магиосник ли е? Скоро го се. То само... Браво, Алек, веднага си ти да ме То явно се е сложил цела... да, виж това само тези. Това ще бъде всичко, хора. Надявам се да ви хареса. И... What the fuck, чек? Чай ми виж. What the fuck?